Някои уреди тук са в пенсия. Тези шкафове май помнят VHS касетите. Добре, нека бъдем честни. Има нужда от освежаване. И под освежаване имам предвид нова баня, нова кухня, ново всичко. Но вижте го така, апартаментът има квадратура, има локация, има потенциал. Това е като да имаш хубава бабина рецепта, просто иска нова чиния и по-малко майонеза. Представи си отворена кухня с бар плот тук. Светъл хол с голям диван, нова подова настилка и край на тези депресивни тапети. Дишаш ли вече по-леко? Ретро? Да. Потенциал? Огромен. Телефонът ти? В текста долу. Оглед? Утре? Това е апартамент с история, а бъдещето, то зависи от теб. Ако имаш визия, обади ни се. Ние ще ти помогнем да го превърнеш в дом.